Здравейте! Бас Георги! Това тук е сега втората част. И мисля да... Опа. Чакай. Мисля да започна. Какво викаш, Магло? Снимаш ли? Снимам. Ай, казвай! Казах ти клип, едно да. Сега ще започнем, дами и господа, серията с един малък ключек, на който Мато Волф ме научи. Много е хубав. Така. Айде сега. Айде, остан. Не може. Бас Георги! Задушава са! Задушавам се ми. То мога да направи ключека. Да, чакай. Ако може го бъде малко по-близо до камерата, до микрофона. Да. Говоря ли? Окей. Аре, то милионер. Милионерче, не се подигравай, ти давай, кръпни по-дълбоко, имаш пари, давай. Чакай да си доигра ключека. Окей, по-скато лев клип, ще го виж ключека, много сме спустали. Окей. Идвам. Join. Warping to paintball lobby. Ама 4 човека са ли сме общо или колко? Много ми е хубава. Какво? Един се ужитли сме, не често моята мишка вградена. Не дай се смя. 8 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Не може ли да сме тимнати? Мога да сам не знам откъде е такова. И аз да не знаем. Това ми лагва и... Без гранати го ема, така се. Глей! Там мишка е скинал добъл, не предам се аз направо. Чуйте ме за победен. Глей. Я не мога да я такова, да я движим. Ко? Не. Аз не те знам къде си. Къде беше? Майнак! Ето го майнак! Намерих майнак! Намерих един майнак тук. Малко лов тук сега ще се прави. Направо. Изгубих. Сериозно? Ама аре да изчакам още някой да дойде. Да. Малко лов тук яко го изцъква. Само да си купя аз нова мишка и по-хубав процесор. От такова видеокарта. Направо аз съм изцъквам. Warp стой. Warp paintball bitch. Bon appétit. Айде да спамим. Пред тебе. L N и после Ау Warp Пубу. Да, тук сигурно е много яко, че мога да пише цветно. Между другото, това сега ще е нова поредица, която изгледаме на минигеймове с Матово. Дойде един... Дойдеха двама! Да, айде по-бъджай. По-бъджай, и по-бъджай. По-бъджай. Дойдеха. Дойдоха матко. Тихо, бос. Готово. От червения. Дойдеха. Ето го! Познат. Къде? Кой има? Това е Киклас, дами и господа. Киклас, дами и господа. Шейки ПВП. Как? Те кога са на нас, бе? Какво? Те кога са на нас? Не знам. Тима. Аз никакъв шанс нямам. Такъв съм бич. В смисъл, без мишка съм. Иначе съм готов.
Те всичките са написали по-обул циганите, сигурно. Особено в клас. А чули ме казах иначе? Не. Убиха ме. ОМГ. Матлов, така... Варна майка. От Варна майка. Не. Айде, то са много целя. Изобщо е тъпо да снимам без тази мишка. Изобщо е тъпо да снимам без мишка. Убих ли? Убих Пиърси. Убих Пиърси, добре. Шейк ПВП ще го напиша на ти клас, нали? Нали малко странно как в този клип се засичаме и по клас и ти? ОМГ. Убиха ме. Написах в ти клас. Бам, ти си играл. Ти клас, надявам се да ме чуя. А ти добре, че се точно чуя. Така, почвам с 10 секунди. Въпреки клас няма ли да не забележим, че сме тук. Матлов, фига да също ти клас. Не, аз съм от Пиърси, добре. Аз съм от гадните. О. Имското език и клас. И клас. Така се казва. Без гранати луе. Аз стоя в тяхната база. Убиха. Спено... Кой за шейкърчето? Чакай, аз имам гифт. Айде тука. В базата. Шейкърчето ще прибия. Я съм за шейкърчето. Браво. ОМГ, брадва имам. Гледай. Бихме. И сега оцелих едни, знаеш какво направих? Пада ми се такава брадва за много топки и такова. Като оцелиш една такова, излиза по една посредата и около нея, като крафтинг тейбъла. Като падаш на крафтинг тейбъла, така си стрелваш. Да. Ето го му клас. Какво? Що? Защото е бързо. Ти клас го е бус от Матлов и... Това, играм да чак, че се прехне. Обиги! Айде, Матлов затвори. Не! Ще ме килнат, не! Имах такова. Куда да? Що завали? Матлов тук. Все. Такова. Това използвам. Отговори! Айде, Матлов, тук да са? Матлов! Матлов, ма! Матлов! Ай, виждат ме! Сега, Матлов ги уби. Не знам дали ме чувам. Явно ме чува. Или по-скоро аз не го чувам. Го фрагна! Сега не го фрагна, браво. Много голям шанс да го покуля. Убия, бе, Гошо! Бихме. Това убихме. Така. Това ще е много добре. Не знам това да проблем.
викам. Матлов! Матлов, ма! Айде, Матлов се взира. Матлов ми е в отбора. Ай, подарък, като за Великден. О! Сериозно? Здраве. Сматлов, тук също ги изтъквам. Сръм. Ще си скул. Айде, Матлов, Великдената. Явно клип ще продължи без Матлов. Както да. Фотек си. Матлов! Матлов, ма! В цялото време съм бил на пауза. Да трябва да играем едно срещу един. Що? Как да се снимали? Ти от когато се изключи скайп, аз не се снимал. В смисъл, когато се разпадна връзка. Вие с двама срещу един ли? Да. Играти, уе. Ама така си е. А в момента снимам, нали знаеш? Пощади ме. Не би ударил мишка с оградена мишка, нали? Матлов тук направи. Сега ще ми фули гранат, както го познавам. Убиха ме. По-скоро това не е. Оттак ме слушай. И той ще победи. И сега ще излизаме. Сега го избиваме. Изгубихме... Това не уби. Победих По-багата. Ай, то са. Той Пиер си Добрев ще бъде син и сега ще го убием. А да го покажем? Оф. Чакай се след тайга. Как беше ресторанта? Да, забравих глава. Също кой сме? Срещу някакъв пияс? Какво? Убихме го. Той е лепнал. О, окей, айде сега, чакай, първо ли сме почти. На какво? Пъбали. На поширен? На нищо да покажем ресторанта и това. Добре. Първо ресторант или? Да. Здравейте хора, това съм аз. Аз и сега ще ви покажем. Хубаво, аз се чувствам като хубаво миналото. Сега ще ви покажа ресторанта, който аз имам, само мой си, не е на Матлов, а само мой. Да, главата беше обратно вече. Така, welcome, приятно ядене. О, кой е победил табелата, бе? Какво стана? Какво? Кой е победил табелата? Може да е бил, например, това? Да. Така, ето ли го ресторанта. Тук съм аз, тук е Хуфи. И тук е един, дето го наехме само да работи като временно, нали? Така. Само че имаме само още 30 секунди да снимаме. Ами да, това е ресторанта. И сега клипа ще свърши всеки момент след 20 секунди. Така че ще е такова. Ще го спирам и третата част ще се покажем и казиното и малко по-подробно това. Ресторант. Айде следващата част ще дойде утре. С Матлов. Той ви казва чао и аз също чао.